Скъпи любители цветари! Искам да ви покажа моите остромерии, които са неудържими към днешна дата. Днес е 4 юни. Погледнете какви буйни храстчета са. Ето, погледнете. Буквално неудържими. Може би мястото им тук е много успешно. Няма как да знам каква е причината, но те буят. Ако ви кажа, че постоянно режа, от цвета си правя букети за мен, за снахата, за всички, които им се възхищават и продължават да цъфтят. Ще проследя до кога всъщност ще продължи така обилният цъфтеж на остромерията. Тук има още един вид остромерия, който сега започва да отваря цветове. Тези са Днесла съм си ги от Холандия и миналата година са засадени. Много добре за сега. И миналата година ми цъфтяха. Ето тук вече тази започнала да се отваря. Така, има много още пъпки заложени, които ти първо ще се отворят. Много добре им се отразява мястото тук. Много така красив цвят. Това е в лилаво, другото виждате в нежно. Как цвета не мога точно да го определя, но вие виждате как изглеждат. Наистина много благодатни растения, много благодатни цветя за градината. Те просто са като някаква експлозия между градинските ми цветя. Може да споделите и вашите мнения относно остромерията, това как ги отглеждате, как ги размножавате. Аз тези съм си ги захванала от един мой храст, разделила съм просто коренището и съм ги приместила тук. Имам и на трето място от храста майка, от който съм си изкарала коренището. Това е от миналата година, са тези два храста. Но наистина се заслужават да бъдат така с постоянно присъствие в нашата градина. Още повече, че те са многогодишни и си растат всяка година, без да искат каквото и да е от наша страна да ги засаждаме отново и отново. Не, те просто си никнат и си растат сами и ни радват. Благодаря ви, че поделихте времето си с мен. Надявам се да ви е било приятно. Успех в отглеждането на цветята и до скоро!